Не ги харесвам тия. Ти никой не харесваш. Но тия са различни. Тихи са. Те тихите са най-опасни. Ами ако стане проблем, Няма да стане. Ще го направим ние. пак ли е някакъв тест? Не, просто проверка. Няма лошо предчувствие. Нищо няма да стане, ще го правим. Няма да се преценяваш. Пак закъснявате. В този бизнес времето струва пари. А грешките струват пъти повече. Материалът. Става. Откъде взе това? Кой? Пръстена. Подарък. Сигурен си, че е подарък. Да. Това беше на Спас, но той въобще не правеше подаръци. Спас правиш само грешки. Значи ти си го убил. Нашите били приятели? В бизнеса няма приятели. Има само наследници. Той ни събра. Сделката приключва тук и сега. Аз ще ви довърша. Ти се очулата. Извинете, че ви безпокоя. Ще няма да имате нужда от танцори. Да, ми часовник, това не го купа. Ще не заедно. Ара си ходим. Дай ви клепаците. Толкова часовник? Човек става. Ролекс, че, ама от такива квартални келеши няма Бонус, как че, да искаш нещо повече. Верно си. За добре свършена работа, поне това. И 20 милиона в сака. Добре. Излизат ли сметките иначе? Човек, не знам. Ако утре тира мине калотина, ще излезнат, поне Ако не, какво? някой друг ще трябва да влезне в играта. Ще влезне. Да, пиеме по ночи се напрегнах. Защото право... За добре свършена работа. Иначе какво става? Биткоина? Дропва. Продължава, но сметка на това златото и среброто са добре. Ти нали купи? Да, купих. Ама го продавах, като стана там 90, викам, да не се занимавам. И си купих една къща в Монако, баш на пристанището. Ще ме поканиш ли? Покана, бе. Добре. Покани приятели, ако искаш. Аз съм след теб. Човек. Живота обича нас, ние обичаме живота. Право пропорционално. Верно си. Всеки ден да сме така. Като сме зле, така да сме.